Тигърчета, здравейте! Понеже много хора ме питат защо не работи климатика и ще пробвам да обясня. Климатик на кола, нали? Мислех да не се занимавам вече с автопроблеми, защото много недоволни хора. Но има и много доволни, заради това ще продължим напред. Последвайте ме и дайте лайк, за да може да има хубави видеа пак и различни. Да може да не давате пари по сервизите, бе, хора, не е за друго. Затова го правя това нещо. Защото сега и вие може да си го направите това вкъщи и ако вече в крайен случай видите зор и не можете, чак тогава ще отидете на майстор. Нали? Така, да започнем с климатика не работи. Нали? Първото нещо, което трябва да направите, влизате в канала, намирате буксата на компресора, откачвате ги от компресора, някой отгоре пали колата, пуска копчето на климатика и вие взимате един обикновен мултицет. Давате го да мери 12 волта. Бутате двата кабела в буксата и гледате дали идва 12 волта. Ако идва 12 волта, значи проблема не е в релета, не е в бушони, проблема е в компресора. Така, какъв може да е проблема на компресора? Проблема на компресора може да е най-вероятно бобина. Как да го разбереш това ми? Слагаш кабела, пускаш това, гледаш да видиш дали ще залепи самата челюст, отпред да лепва челюстта като работи. Ако не залепи челюстта и сложиш една отверка, примерно, и тя не я лепи като магнит, значи е ясно, че вътре самата бобина е заминала. Второто, което е, може да духа слабо. Що да духа слабо? Защото може да ти превърта самата шайба. Тя е като съединителна кола. Сега, ако залепи, то се чува чук, че лепи и ти си казваш, да, окей, работи хубаво. Това, но не духа. Няма да духа. Защото самия съединител се е изтрил и той залепва, но превърта в самата шайба. Не може да върти с достатъчно обороти самия компресор. Това е едно, което е. А другото да се върнем, ако всичко не дойде ток, примерно 12 волта долу до буксата, вече трябва да се върнат нагоре по веригата. Следващото, което трябва да прегледате, има на тръбите, на самите алуминиеви тръби на климатика, има един датчик. Трябва да го намерите къде е, да му изкубете буксата. И там вземете едно телче, кламер, нещо, сганете го и го вкарайте в двете крачета. Да излъжете, че все едно има фрелон и че той мери налягането на фрелона. Ако се е прецакал, все едно няма фрелон и не мога да включи климатика. Ако вкарате това телче и запалите и натиснете климатика и мерите отдолу идва 12 волта или се включва и чуете, че се включва, значи проблема е датчика, то е ясно. Ако искате да направим още някакви такива видеа за коли и ви интересува някакъв проблем, веднага може да ми пишете и ще направим. Което знаем, ще помогнем, няма проблеми. Последвайте ме и ми дайте лайк. Така ми помагате много. Хайде!